имаме готовност. Всъщност, ето, от тази зеленина един паднал клон на булевард Патриарх Евтимий на улица Хан Крум в София е създал проблем с контактната мрежа на тролейте. Знаете, че оттам минава електричество и като се скъсат тези проводници, какво е станало? Всъщност, събудили се жителите на квартала с щети по автомобилите, счупени огледала. Някои имат и развалена електроника заради токовия удар. На място сега е Габриела Георгиева с част от пострадалите. Ще разберем дали е обезопасено всичко и колко човека се надявам да имат такава застраховка, която да им покрие щетите. Добро утро! Добро утро отново. Намираме се на Патриарха, където събота срещу неделя дърво с ето тези размери, операторът може да покаже, се отчупва и съответно пада върху контактната мрежа на тролея, която от твоя ръка пада върху колите. И какво се случва? Сега ще разберем повече. Кажете ми как разбрахте за инцидента, към колко часа стана? Здравейте, разбрах за инцидента, когато чух сериозен шум и вече го познавам, защото имам опит. Това е отсрутването на огромното дърво. Значи се е случвало и преди? Преди се случи на улица 6 септември, може би преди година. Пред моята кола падна дървото, а колата върху която падна беше разцепена на две. Огромно дърво падна. Аз даже сутринта, когато се случи след 2-3-5 минути, слезнах за да видя. Наистина беше дърво. Говорим за тази събота. Тази събота, да. И жиците бяха върху тук спрелите автомобили. Пред моя вход малко по-нагоре жиците бяха малко над автомобилите и беше опасно дори и за хората, за да не си наранят тялото, ако минат от тук. Имаше ли бърза реакция? Дойдоха ли? Преместиха ли дървото? Имаше реакция. Дори мисля, че съпругата ми се обади на 112. А тук сега с нас е и Водошев, който е един от потърпевшите. Какви са щетите по вашият автомобил? Добро утро! Щетите по моя автомобил, аз нямаше да знам от какво са, ако не бяха дошли очевидци, съседи, за да ме информират, докато правят на оглед с застрахователи и с полицаи. Тоест се събуждате и намирате колата си по този начин, не знаете какво се случи, ако съсед не ви беше казал? Ами аз нямам навик да проверявам сутрин какво се случва с колата ми. След обяд се качвам в колата ми с идеята да отида на автомивка, да потренирам. Вечерта имам важна среща, заради която искам колата да изглежда по чист начин, следствие на което виждам, че колата не може да включи на скорост. Някакъв проблем с скоростната кутия си мисля първоначално. Излизам да видя отвън, виждам едни странни щети. Ето тук може да снимате, така съм направил една въстрел. Нека покажем с оператора да минем какво сте направил всъщност с тези въжета. Възстановка като от место престъплението, къде всъщност са паднали тролейните жици. Падат жици с напрежение от около 800 волта, колкото е напрежението на електропреносната мрежа на тролейния транспорт. Виждате тук какво се случва. Вдлъбнатини. Очевидно са теглени въжетата, не са просто махнати от служителите на общината. Едното въже на плюс, на минус. Корпуса на колата и електрониката изгаря. Знаете ли колко автомобила са пострадали? Да, надолу може да снимате. Има още все още не преместени автомобили. Странното в случая е, че не бях информиран. Дори бележка не беше залепена на автомобила какво реално се е случило през нощта на 3 срещу 4 август. Около 5:20, доколкото разбрах от съседите, е станал инцидента. Ни вопъл, ни стон. Не само, че не са ни компенсирали, не само, че не са се извинили, ми дори не ни информират. Тоест, това е поредният случай на замитане под килима на нещо случило се. Има и откъснати огледала на различни коли. А друг автомобил, който да има проблем от токовия удар? Ами не знам. Според мен има все още автомобили, които хората не са ги местили. Или са на море, или просто не са имали потребност да го направят. Така че това, че аз съм информиран, не значи от съседите ми, не значи, че останалите паркирали автомобили собственици са информирани за това, което се е случило. И случай е много притеснителен, защото представете си, малкият дявол е
Защото не е имало изгорява човек вътре. А имате ли застраховка и в момента днес колата ви влиза в сервиз? Знаете ли колко ще ви излезе ремонта? Нямам представа дали Булинс като застрахователи ще поемат тия щети. Би трябвало да го поемат на 100%, но в крайна сметка това са невидими щети. Влиза в сервиз, има последващ оглед. Описали сме всичко. Полицията, която беше дошла, ние се чудихме, буквално недоумявахме какво е било възможно да предизвика тия щети. Надолу автомобилите са по същия начин. Откъснати огледала, щети по таваните. Първо мислехме някаква атака от НЛО, но изключително... Имате ли представа в какъв диапазон в момента липсват проводниците, захранващи тролея? Ами, като се почне от кръстовището с Васил Левски и граф Игнатиев, почти до пресечката с 6 септември ги няма, нататъка продължават. Най-интересното е следното, че булевард Патриарх Евтимий е еднопосочен булевард и няма никаква логическа причина да съществуват проводници за електротранспорт, за тролеи и от лявата страна, и то точно върху паркиралите автомобили. Отговориха ли ви дали ще подкастрият останалите дървета, тъй като виждаме високи, почти колкото блок, има вероятност при буря или по-силен вятър и те да паднат? Значи, лично съм се постарал кмета Васил Тързиев да бъде информиран. Все още не съм получил нито извинение, нито предложение за компенсация, нито предложение за заместващ автомобил, нищо. Все едно ще го забравим, нали, стремежа и амбицията, целта ни е да забравим всичко, което се е случило, ден да мине, друг да дойде. Не смятам, че това е адекватно отношение от един градоначалник. Ние се свързахме и с Столична община, които съобщиха за нова, че след подаване на сигнала екип веднага е дошъл на място, като по тротуара на булевард Патриарх Евтимий ежегодно се извършва проверка на дърветата и по застрашаващите се подкастрят, а сега на мястото на това, което се е счупило, ще бъде засадено ново. Надявам се хората с щети да бъдат компенсирани, било то от застраховател, той после може да си търси и от общината регресно исканията, но да не трябва със собствени средства да покриват такива сериозни щети, защото ако електрониката е изгорява, това може наистина да е изключително висок разход. Благодаря на Габриела. Тя, между другото, слезе за това включване до центъра.